Здравейте! Аз съм Стоян и работя от 6 сезона към Fraport Twin Star като шофьор на тежкотоварен автомобил над 12 тона. Работата на тази позиция включва управление на перонен автобус, подаване на захранване към самолета чрез дизелов електрогенератор, обслужване на пътниците с намалена мобилност и превозването им посредством амболифт, зареждане на самолета с питейна вода със специализиран автомобил и почистването му чрез хигиена кола. Работата като шофьор на тежкотоварен автомобил над 12 тона е подходяща за хора, които имат желание да управляват високотехнологична и транспортна техника и да се развиват в областта по наземно обслужване.